Здравейте и добре дошли в Белодоре! Колко често сте чували израза "нишовата парфюмерия е много скъпа и не е за всеки"? Днес ще ви представя няколко бюджетни нишови бранда, с които ще оборим това изказване и ще развенчаем мита, че всичко много хубаво е и много скъпо. Мансера е френска парфюмерийна къща, създадена от Пиер Монтал. Брандът е изключително популярен сред любителите на висококачествени, но бюджетни аромати. Бестселърът на марката е Ред Табако. Силен и опушен аромат с завладяващо ухание на тамян, индийско орехче, канела и уд. Немският бранд Eccentric Molecules е революция в парфюмерийната индустрия. За любителите на джинджифилът Eccentric Molecules Ginger е перфектният избор. Освежаващ аромат, който може да бъде комбиниран с други от бранда. Essential Parfums е френска парфюмерийна марка, чиято основна цел е да предоставя достъпни, но луксозни аромати, създадени от известни и разпознаваеми парфюмеристи. The Musk със своите нотки на пчелен восък, мускусилвандула е подходящият избор за всеки, който търси изтънчен и нежен аромат. Заповядайте в Белодоре да откриете своя любим нишов бранд.